И здравейте хора, аз съм Спабеги и днес ще играем WWE 2K. Не пише 16 или 15, не знам. Да, ето тук пише... Да, тук... Да, това май е WWE 2K 15, да. Сега чакаме да зареди. Така, ако проектът ви харесва, може да харесате клипа и да оставите един коментар. Да, май така трябваше да завърша, ама... Абе... Кажете ли да направя поред на тази игра, ако ви харесва. И ще я продължа. Започваме. Ще играем кариер модът. Ето моя герой. Сега няма да ви показвам, че направих клипа веднъж, ама се прецака. И трябваше да го повторя. Няма значение. Имате различни костюми. Това е кариер мода. Добре, всъщност ще ви го покажа героя. Така. Ето. Ето го героят ми. Тук може да сменяте формата на героя, колко да е слаб, колко да е едър. Ама аз предпочитам това. Да е мускулист. Може да сменяте цвета на косата, костюма си. Ако някой знае на коя група ги чисти този костюм, да пише в описанието, защото деве ми съсетиха, ама забравих. Така аз ще си бъда с моя костюм. А от и тук долу може да смените моделите му, аз съм се тоя. А тук може да избирате скиловете му. Аз съм избрал това, за да имам повече сила. Ето. И сейв профил. Да, сейв. Така, сега ще започнем един кариер мод. Това е първият ми опонент. Сега ще се бием. И пак не си нагласих влизането. И без друго обичам да влизам като Роман Рейс. Няма да го скипвам. Като говорихме за него, съветвам. Случайни хора, герои на хора, а понякога има и герой от самата игра. Окей, Донсина, Рейс. Така. Започваме. Аре, почваме. За първи епизод ще играем до трети кариера. До трета игра. За първи епизод. Ари. Изкарай го за стрия. Коя? Не успя да го ръкна ли, Ари? То не мога го халосам. Не знам защо направих това. Айде, то няма ли да ми дойде? Така се събаря човек, не знаете. А най-вероятно не знаете.
Я падай! Ако е достатъчно дълго паднал на земята, може и е близо до ъгъла, може да скочите върху него, използвате въжицата. Ай! Горе-долу. Хайде, ставай. Той е ръкомаха. Аре, да те настъпим. Настъпим. Удар. Ама блокира. Аре, падай. Удар в корена. Ай сега. Даже не видях какво направи. Ах ти, гаден. Защо скачаш като идиот? Аз искам да се отдръпна с това. Ай сега. Аре, ако имам късмет, ще скоча от въжетата върху него. Айде! Ходи! Тоя! Гадняр! Да не свърши в болницата. Ари! Искаш ли? Ай сега! Върнем от моя милост. Не мога да скоча толкова далеч. Твърде е в средата. Аз се кефя. Нищо ма. Ай сега. Удар в коляното. Хващам. Не успях да цъкна в началото. Беше слабо. Айде. Едно. Две. Три. Починим. Накрая на повечето от мачовете има нещо като мистери бокс, от което може да се паднат коси, бради, дрехи, такива други като текстури за дрехите. Да. И сега ще видим дали ще има една кутия. Може да отнеме малко време, но поне скъсих епизода. Като стигнем до третия кариер, добре, нямаше. Като стигнем до третия кариер, ще изиграя един матч. Не. За следващия епизод в описанието напишете... Не, всъщност... Ще видя в следващия епизод ви обещавам, че в началото на клип... Не точно, не знам дали ще се сетя, но си мисля, че за начало на клипа ще е супер да направим една борба Джон Сина срещу Роман Рейнс. Ще видим. В описанието може да гласуват кой според вас ще спечели. Сега ще ви кажа левелите на Роман Рейнс и Джонсън. Джонсън е 92 левел, а тези левели са в самите герои, а Роман Рейнс е 89. Приближава се до него. И кажете също с кой да играя. Напишете според вас кой ще спечели и тире до него с кой да играя. Роман Рейнс или Джонсън. Смятам, че ще избия. Айде, точно. Так, втория. Но, честно не знам какво е написано. Двойно падане. Как се стана веднага? Нагоре! Как с ними върви?
Вижте го как са актив. Това го направих по-бързо, даже не видях какво. Падай долу. Това беше добър долу. Ари. Айде. Гледай табела. Айде и този да го пратим за гърба си. Чакай, не го става. Ще го подбутнем, лек. Ставай! Още веднъж. Ставай! И любимата ми. Удар в главата. Ох, телефон се обърна. Това беше слаба работа. Колко пъти трябва да се освободи? Какво се освободи? Даже предедно. Вижте ми хилата, вижте медия. Ако не си спомням, казах ли, ето това тук до героят ми е хелбара. Вижте неговия, почти е напълно червен. Ако знаете какво трябва да правя, като ма хване така, напишете. Удар и пач. Айде сега, пуш. Айде бе. Справи се. Пак се справи. Сега ще науча. Не, ставай повече. И ще пратя в болница. Червен хелбар. Разбирате за да. И повече 13 минути. Прибиваме то следващия начин и това ще. Вижте, след като ме пребие, по-трудно става ставането. По-трудно става ставането. Охо-хо! 2, 3. Уеу! Айде да гледам с този рунг да има кутия. Ес! Спечели? Нещо за костюм. Локнах нещо за някой костюм, ама няма го проверям. Извинете за това. Само да зареди и ще е супер. Айде де. Ще отнеме време, така че ще справям пауза и ще... Даже не беше нужно да спирам. Айде нещо. Така, и това ще е последният матч от кариер мода. Ой, той ще е в клетката! Yeah!
Ако не знаете как се побеждава мач в клетката, трябва само да излезнеш от клетката. Не, гледайте го това, седно излиза направо от публиката. Тук няма туш, всъщност имаше, ама единственото, което трябва да направиш е да излезеш. Русев. Опа, без да исках скипна как свалят клетката. Та играта се сваля от Google Play, обаче е платена. Да. Добре, това беше я. Айде, почва са. Не казвам, че ще спечеля задължително. Ще видим. Може да спечеля, може да не. Но се надявам да спечеля. Айде. Така. Какво правиш? Атакувай него ли стената? Вау. Клин. О, да, забравих. Може да... Да, опа. Ари. Трябва да го нокаут на малко. Айде. Падай. Ще направи един опит. Не успя. Мачовете в клетката са трудни. Ще изчакам да го нокаутирам малко и после ще пробвам, изляза. Ай. Май, това нокаутираме. О, това беше болезнено. Ах ти! Долен гадняр. Дано да умреш. Гледай го с това поза. Не може ли хората да метнат един стол вътре? Да, между другото, за да получим столове и такива оръжия, не оръжия да ни помагат, трябва да ни хвърлят в ринга. Ах ти! Гледайте го, то са бъгнала въжетата. Данило! Трябва да изгниеш. Какво? Уж не се не скипира. Ари, бе! Пак не познах, какво трябва да кажа. Тоя... Ари! Падни веднъж и ти! Ари, само се изправи. Ари сега, надявам се това, след това съм нокаутирана за малко да излезна. Айде! Айде, излизай! Айде, пак излизай! Хайде, от... Как смее то дома? Мачкай! What? Гюром се бъдна! Ари! Кажете! То не ще да... Тази намира да се кача извън клетката. Гей! Това го отчукаш, още си ги прав. Ари! Да, това той ме кълчила. Ари! Катериса! Катериса! Ако това беше лицето му по-да го сбърша.
ударя в лицето. Падни, умри, направи какво ти искаш, само не ставай. В момента цъкам катут да го нокаутирам. Хари, бързо преди да е станал. И той става. Не, няма смисъл. От тоя боклук не ще да ме остави на мира. Колко още да те удрам в лицето. Хайде да се възползвам. Моля се, остави да се измъкна. Майко, как го мразя тоя? Каква е от публиката? Той се нокаутира повече отколкото мен. О, той има готов синчър. Ко ми пука? И го направи. О, това е моята техника, е. Този... Стани, човек, стани, моля се. Моля се, не му дай. Сега кой тръгва да бяга? Я ми ела, как го спра? Я ми ела. Защото до сега държах, той ма държеше долу. И пак не познах. Да, това изравни хелта ми. Ако бях познал... не, брато, няма скатеш. Трябва да го нокаутна първо. Падни! Ще го изчакам да стане за един... Аре сега! Надявам се след това да не се събудиш. А да седиш паднал в каута. Добре го направих както трябва. Аре сега! Това е моят шанс. Аре, Катериса! No! Ако не съм бях забавил, до сега съм се измъкнал. Yes! Успях! И спечиля. Така изглежда човек, който спечиля. Да видим само има ли кутия и ще приключам с клипа. Боже. Така, моля да има кутия, защото ми се отваря нещо, като главата на уния. Не му остави да изляза. Ако телефон не беше бъгнал, ще да изляза преди той да беше паднал. Преди той да беше станал. Айде да я зареди. Така се прави, само като му кажеш. И да, до тук ще приключвам с този клип. Ако ви е харесал клипа, напишете долу в коментарите дали да продължа поредицата. И за следващия епизод напишете кой според вас ще спечели, Джон Сина или Роман Рейнс. И напишете с кой да играя. Така че, ако ви е харесал клипа, харесате, абонирайте се, оставете по един коментар и напишете дали да продължавам поредицата. И това бях аз, SpyBG и чао!